before. And then there suddenly appeared before me the only one my arms will ever hold. I heard somebody whisper, "Please adore me." And when I looked, the moon had turned to gold. Много техничен, виртуозен китарист Николай Карагеоргиев. Но тъй като тази програма, която направихме специално тази година, е посветена на една от най-великите дами в джаза, оставила дълбоки следи не само в историята на джаза, но в историята на музиката и вокалното изкуство изобщо, и това е Били Холидей, тази година се навършват 100 години от нейното рождение, бих искала да ви разкажа по мъничко преди всяка песен за нейната история.